Така Мишо фриранера. Бати, и това Михаил Люков. Лице ви, дявай! Едно, две! Ани ей така, яко сме луди. Yeah. Hello. Бати. Ей, препуска. Побързи карай, бе, ще носи баве. И сега аз. Айде! DJ Fletch, the mixtape giant. Ето кой Дани битбоксера, давай едно парче за мене. Неки. Сръним се. Аре за мен едно понече. Орео! Аре! Влизаш им. Айде, дай. Опа. Ето го и Дани. Аре бе, Дани. Напри нещо. Монио. О, го е кошче. Добре, да ще трябва да мораме да заперем участието. Видели го? Дани, който се зоби редовно. И се зоби. Зубтане му помага. Ес! Също му помага. Как го правим също? Навичо ли? Леко, бе. Аз не ми се купе. Днеска съм на 2 банана. Дали? Коя песен? Не, дай сега ти ще даш толкова пари. Виж го, погледни. Гое колко пари е, гоете. 4,29 за ето буклук. Даже няма смисъл да даш по-добре. Да, това си вземи. Ето колко. Ето това иска да го вземем. Аре, вземе го. Всеки път. О, го това. О, фак, няма да го вземем. Деба, така. Пукай. Дани. Wake me up. Опа, тя леле. Опа. Вземи. Не. О, фак. Лук. Виж За четиримата. Чакай. Къде? Ето го. 10 стоя. 4 Red Bull. Моят пенис е по-голем. Да видим колко един Red Bull.
Мони? Мони? Дани? Нека. Георги, покажи паласка. Георги. Георги. Георги, аре бе, Георги! Наблюдаваме НЛО на земята. Мисля, че е живо. То идва за мен, не всъщност подминава. И то умира, защото е сакато НЛО. Не притискам. Оу, НЛО-то си води компания. Какви са тия неземни трикове от тебе? Искам още един. И бабата, вижте бабата, искам да видите бабата. Асене! Ето го Асен. Чек пак. Дай пак. 3 часа по-късно. Влизаше. Това, което видяхте, въобще не е истина.